Макар да е издала само 3 книги у нас, Елиф Шафак е много популярна авторка и със сигурност няма някой, който да не е чувал за книгата и любов. Новата й книга, която ще бъде намерена на пазара от 3 декември, т.е. още утре, разказва не чуждите, а нейните собствени истории. Вижте повече за Черно мляко. Черно мляко е най-новата ни книга на авторката Елиф Шафак, от която вече имаме 3 издадени романа на български език. И това, което истински различава тази книга от останалите, е, че тя не е роман. Това е основното. Това е една романизирана автобиография, в която Елиф Шафак по много интересен начин разказва за своя опит и като жена, и като писателка, и най-накрая като майка. Също така, в тази книга тя вплита успоредно със своята история, историите на много други жени, писателки, разказвайки за техния живот, за техния опит като майки и като писателки, и сякаш през историите на тези толкова много други жени, тя търси своята рецепта за това как може да съвмести житието си на писател с пътя си на жена, съпруга и майка. Тя пише книгата в един много сложен за себе си период, тъкмо след като е родила първото си дете, когато всъщност изпада в една много тежка следродилна депресия. И този период тя основно за себе си тогава разказва, че не може, изведнъж спира да пише художествена литература. И това още повече я депресира. Така че тя казва, че всъщност това е книгата, която и е помогнала да прескочи този период, да излезе от тази следродилна депресия и този творчески застой, но самата тя разказва, че не е ясно дали е написала тази книга след като вече преодоляла депресията си, или всъщност писането на тази книга е помогнало да излезе от тази депресия. Това е една изключително забавна Елиф, която споменава за 6 малки палечки, както тя ги нарича, 6 малки жени, с които живее в себе си. Затова тя казва, че всъщност в себе си има един мини харем. Въпросните 6 палечки са тези, са тези 6 нейни проявления, 6 черти на характер, 6 различни жени, които тя се опитва да бъде едновременно, и които най-накрая успява да слее в едно свое собствено аз. Разказвайки за тях, тя разказва едни наистина много интересни, смешни, забавни истории, на моменти, разбира се, и много тъжни. Така че със сигурност за читателите, които вече познават трите и излезли на български романа, това е един изключително една изключително добра книга, защото те наистина ще се докоснат до любимата си авторка. Това не е книга само за жените, които са раждали, които пишат или които примерно очакват своето първо дете, или пък които искат да правят кариера. Разбира се, това е книга за всички тях, но и за хората, които са до тях, защото тази книга ще помогне на всеки един мъж, на всеки един човек, който стои близо до една жена, да я разбере по-добре и може би да разбере, че понякога зад женските сълзи не стоят капризи, а стоят едни много сложни вътрешни противоречия и борби. Може би това е книга, която ще помогне на мъжете да застанат по-близо до своите жени.